please. Чудна е небесната ни спях. Ваш по-чуден той е земен свят. Моите ученици остаряха. Аз съм още жив и още млад. Впил гледец в звездната жара. Чакам отговор от вечността. Друга има ли земя такава, пълна с неземна красота? Господи, на теб вовек обречен питам те с покорството народ. Калка защо направи вечен, а човекът тленен, смъртен, запнен? Смъртен глас продъдна в всемира и дотък на стъпен глух. Хора, оставете ме на мира. Жив човече, отгътни си сам. И надмогнал горест и голгота, не отгатнал тайното отвъд. Аз обикнах шелет до живота и се радвам страстно на мигък. Ненаситно тук към и сърцето, пълно с песен и любовен план. А духът скитоса из небето, с мечтата да остане там. Затова, когато свършат дните и започне вечната ми нощ, и последен удар спре в гърдите и пресекнат сетен дъх и мощ. Вие елате, скитка росно цвете, и не паметник от мрамор чист, и към прорез в гроба ми градете, за да виждам къщи си вис. Уважаема публика, тази вечер се потопихме в творчеството на Йосиф Петров. Сторихме го с помощта на следните изпълнители. Виолета Велчева и Анелия Дечева. Нариала Магдалена Нахова. И актьорите Ваня Тодорова, Христо Домощиев, и още веднъж ви благодарим, че бяхте тук, бяхме заедно. Бяхме с Йосиф Петров. Имаше продължавания от друга страна. В смисъл такъв имаше барманки от Испания, например. Имаше едно момиче, което се разплака, защото тук е една чаша, но това е нещо абсолютно нормално за професията и от притеснение човек е възможно да го направи. 20-25 правила при наливането на самата бира. По кои... Да не до 20 чаши, да щупиш там до 20 не. Аз твърда, че тяхната оценка беше малко субективна, не? Но по-късно ще говоря и за това. Да, значи, първо се изниват перфектно чашите, в които ще се наливам. Имам строго определен начин за измиване. Други начини, аз като барман знам други начини, но това е в не е много.